Чичо Доню е режисьор. Снима филм за магиосници. В него участват известни актьори. Един от тях е брат ми Косио. Той играе ролята на главният магиосник. Носи синьо на метало и вълшебен медальон. Пали огньове, изрича магически думи и прави чудеса. Опасните действия в филма се изпълняват от каскадьори. Това са хора, които заместват актьорите в трудните сцени. Филм. Чичо Доню е режисьор. Снима филм за магиосници. В него участват известни актьори. Един от тях е брат ми Косио. Той играе ролята на главен магиосник. Носи синьо на метал и вълшебен медальон. Пали огньове, изрича магически думи и прави чудеса. Опасните действия във филма се изпълняват от каскадьори. Това са хора, които заместват актьорите в трудните сцени. Чичо Доню е режисьор. Снима филм за магиосници. В него участват известни актьори. Един от тях е брат ми Косио. Той играе ролята на главния магиосник. Носи синьо на метал и вълшебен медальон. Пали огньовен, изрича магически думи и прави чудеса. Опасните действия в филма се изпълняват от каскадьори. Това са хората, които заместват актьорите в трудните сцени. Филм. Чичо Доню е режисьор. Снима филм за магиосници. В него участва известни актьори. Един от тях е брат ми Косио. Той играе ролята на главния магиосник. Носи синьо на метала и вълшебен медальон. Пали огньове, изрича вълшебни думи и прави чудеса. Опасните действия в филма се извършват от каскадьори. Това са хора, които заместват актьори в трудни сцени. Филм. Чичо Доню е режисьор. Снима филм за магиосници. В него участват известни актьори. Един от тях е брат ми Косио. Той играе ролята на главния магиосник. Носи синьо на метал и вълшебен медальон. Пали огньове, изрича магически думи и прави чудеса. Чудесна, опасните... Каква чудесна? Тук си ти. Прави... Не, ти си на опасните. Опасните действия в филма се извършват от... Не извършват, изпълняват. Изпълняват от
каскадьори. Това са хора, които заместват актьорите. Още трябва малко. Чичо Доньо е режисьор. Снима филм за магьосници. В него участват известни актьори. Един от тях е брат ми Косио. Той играе ролята на главния магьосник. На цели думи Носи синьо на метало и вълшебен медалон. Пали огньове, изрича магически думи и прави чудеса. Опасните действия в филма се изпълняват от каскадьори. Това са хора, които заместват актьорите в трудни сцени. Отначало. Филм. Чичо Доньо е режисьор. Снима филм за магьосници. В него участват известни актьори. Един от тях е брат ми Косио. Той играе ролята на главния магьосник. Носи синьо медальон и вълшебен медал.